Всички казваха, ще съжалиш, но пропаста по ръба вървиш. Всички ми казваха, далече от те, играеш с огън, опасно е. Всички казваха, не давай любов, той те уби веднъж и пак е готов. Аз не слушам, затворих очи, не е любов, ако не те боли. Както вече всички знаем, 21 години телевизия Планета и една година Eleven, Club Eleven. А до мен е очарователната представа, една от певиците, които са емблеми на Планета и ми е много приятно, че имам честа да си говоря с теб. Искам обаче да се сетиш за един готин момент тук в този клуб, защото си пяла много пъти. О, да, със сигурност съм пяла много пъти. За някаква много интересна случка, нещо смешно, което... Ами трябваше да ми кажете, със сигурност съм много интересни случки, но трябваше да ми кажете да се подготвя, да се... Например, някой фен нещо да направи или някой нещо да се случило, което да... Ми не, знаете ли за какво се сещам? За... Всъщност сещам, че тук съм празнувала свой рожден ден. Сещам се, само че не беше Планета by Eleven. Много също заведение. В общо дето се сещам, че това е заведението, в което събираме много колеги. Да. И ни е много готино, да. В общо дето, нали си е наше? Да. И си ни е така сбирка на колеги предимно. Добре, а за всичките тези години, които си в фирмата, защото ти си от началото, нали така? Не, от началото са други имена, да. Да. Не, не съвсем, но да. От много време. 19 години да. Мисля, че стават. Нещо готино да ми разкажеш за всичките тези години, нещо, което така ти е останало в сърцето, ще го запомнила. Дали ще е песен, дали ще е клип, дали ще е нещо, което си преживяла. Сега вече за Планета ли говорим, да, като планета, цяло? Да. Ами виж, дете си вика, си израстах с тази телевизия. Бях много малка, когато подписах договор. И даже наскоро се замислих за младите певици и си казвам, Боже, те кога ще пораснат, кога, нали, вече са в тази работа горят. Но като си върнах времето назад, се замислих, че аз също на 19 години вече имах договор с фирма Байнер. Пожелавам на всички зрители, както и на целият екип, който стои за телевизия Планета, да са живи и здрави, много успешни и да предлагаме на хората само хубава и качествена музика. Любовки, обичам ви! Мълчете си и вървете си, сега ще правя греш и моля ви, устите ви затворени, обича грешния сърцето ми. Мълчете си, омръзна ми, не се грижете за живота ми. В живота си избрах един, да бъда мога само с те. Младите и много красиви лица на телевизията Палома, която ще ни разкаже сега една интересна случка тук от това култово заведение в София, където се случват само готини позитивни неща. Всичко, разбираш, всички пикантни работи. Знам аз тук, че нещо много пикантно се е случило. Честит празник на телевизия Планета, на всички зрители, както и на това прекрасно заведение. Тук имам много готини спомени. Един много значим за мен е, че на една от първите ми срещи така с моята половинка, вече съпруг, вечеряхме, след което продължихме тук купона и даже като влязохме сега, той показваше, така се спомням, бяхме ред това съпарето. Беше преди една година вече, нали? Но да, така че... За една година много неща се случиха, вие даже вече имате детенце. Да. Как стават тия работи, не знам. А ти знаеш! Не, не, аз не знам толкова бързо как се случват нещата. От теб да очакваме ли някоя нова песен? Да, имам три. Едната още не съм я записала, другите две са записани, остава да ги клипирам. И вече да имам време така да поработя още малко на тях, защото само съм ги нахвърляла така в студиото, искам да са изпипани. И да, надявам се да харесат. Айде, нещо няма ли да издадеш дует ли ще? Няма ли да е дует? Не, нямам дуети, трите са самостоятелни. Една че първо Даниел Ганев, другата от Деяна Стенов, третата е Тайна композитора. И трите парчета са готини, клубни, парти парчета. Надявам се едната да излезне януари, другата февруари, ама аз така ги мисля нещата, пък дали ще станат, нали, не зависи от мен като е време. Пак ще са такива готини клипове, да. Провокативни. Не.
вече съм мама. Внимавам с провокацията. Малко само. Искам да пожелая на телевизия Планета да продължава да бъде най-добрата. Вече толкова години се е доказала. Тя е абсолютен победител и искам да пожелая на зрителите и да продължават да слушат страхотните песни, да се радват на красивите клипове. А на това заведение искам да пожелая да среща все така влюбени хора, хора, които искат да се забавляват и само годни моменти тук. И след мене ще си жив, но никога щастлив, какъвто само аз те правех. Послах те на свобода, но май в самота минава ти нощта. Разкажи ми някоя много готина случка пред всичките тези години, нещо, което си запомнил и никога няма да забравиш. Където? В Илева? Не, в, принцип, в телевизия Планета. Те са много случките. Имаме много случки, много спомени, само хубави спомени. По концертите, по турнето не бяха едни от най-хубавите преживявания, мога да кажа. С тайд. Скот се сборя с Преслава, Селена, Паришева. Тогава си бяхме едно цяло, не че сега не сме, но нали, тогава бяхме, нямахме семейства и се забавлявахме много. Имали сме много съчки, не мога да сети сега конкретно за някакъв. А нещо тук от дискотеката да се сещаш нещо смешничко, готино, вълнуващо. Например, той се запознал с приятелка ти тук, ето Палома разказа как мъжа и тук са имали разни неща, да. А, не знам, е, супер. Някаква готина случка, интересна. Аз имам много, много спомени, иначе Планета Бай Леван е местото, където не само идваме на участие тук, ами ние идваме и да се забавляваме тук и доста от моите колеги, нали, всички се срещаме, има, когато имаме празници на наши близки, нали, идваме и се забавляваме, така че имаме много хубави преживявания и хубави спомени. Добре, нищо конкретно не ни казваш. Защо? Какво да кажа конкретно? Знам. Добре, кажи сега ще жениш ли? Разкажи нещо за личния живот. Защо за личния? Нали Планета? Не, не, разпитваме се сега, разпитваме какво се случва и в личния. Да се женя. Еми нещо интересно, нещо, което да не знаем. Няма, всичко знаете за мен. Е, какво няма смисъл. Не, не съм по там, просто хора занимавам хората с моето лично пространство. Няма смисъл. Повечето неща ги знаят. Добре, някой готвен дует, който подготвяш или песен? Подготвям, но пак няма. Пак няма да ти кажа с кого е, да. Ще бъде изненада. Мисля, че хората доста се изненадат и се зарадват. Добре, са жена ли с мъж? Не, пак не казвам. Ще от гадните. Благодаря на господин на семейство Димитрови за разбирателството през годините, за подкрепата им, за всички хубави мигове, за това, че винаги сме се разбирали и надявам се още дълги години да бъдем заедно, да сме здрави и да успяваме още все повече нагоре. Ти изгледа така фешън да ходиш облечен, да, че много ми харесваш. Опитвам се, да. Също така искам да благодаря и на шефовете на Планета Бай Леван, защото това са хората, които те ми дадаха много голяма подкрепа и поле за изява. Работя при тях от 2003 година. Ето шефа минава в момента, един от шефовете, да. Така че какво ти да кажа за тях, ще бъде много, ще бъде малко. Аз всъщност от тях отидех в Планета, от телевизия Планета. Да. Така че всичко е навързано, няма нищо случайно. Искам да ви пожелая да бъдат винаги номер едно.
да са новатори в това, което правят. Желаем дълголетие и още много, много хубави микове, много купони, много партита. Беше мъничка, напомня я до вчера. Сега пораснала е, с поглед ги стера. Тя като дявола иска ти душата и на мъжете краде сърцата. Айде, давай, давай, викайте пожарна, че всичко ще гори, тя е безпощадна. От мъжки приказки писна и отдана, и с мъжете сега е гана. Тя ги мачка без спиначка, 24-7, всичко гори. От град Силистра съм родом и започнах да се занимавам с музика на 4 годишна възраст. Започнах да свира на пиано, след това започнах и да пея, учила съм в музикално училище и общо заето винаги съм искала да правя това, да пея. Ти си музикално дете. Да, музикално дете. Да. Мечта ли ти беше да влезеш в Finder? Да, всъщност аз в момента съм на 20 години и реално съм проходила с планета Binary, винаги така съм се успокоявала и съм се приспивала като дете. И да, определено бе. Коя песничка се приспиваше като дете? О, не знам. Трябва да питам малко. Любима певица имаше ли си в Binary? Преслава. Преслава. Да. Я нещо не изпей на Преслава. Тази ли е новата ти, която чух? Личен план, как се движат нещата? Имаме ли си приятел, нямаме ли? Да, отскоро. Имам си приятел. Отскоро? Да. Обаче много слуша, така че... Но отскоро не се знае колко ще е дълготрайно. А, не, знаете. Ще видим дело. Перспектива е? Еми, с перспектива, да. Студентка съм също така. Уча интериорен дизайн. Което е съвсем различно. Да, съвсем различно от музиката. Но също много ме влече и много ми харесва, така че... Също мисля... Най-хубава посока между бъдеще. Е много интересно, да. Изключително да. Много ми харесва и мисля да продължавам да се занимавам включително и с него. Пали цигара, псувай мена и над. Ти сам си го направ, ни брат е.
Очи ми към теб е минало, вратата ми за теб заключена. Никога не ти е стигало да си с една единствена. На теб това ти е в гените, на няколко да си в вените. Кажи ми от какво направен си, от ляво че празен си. А ти ме молиш още малко, още малко, малко още. Аз те питам още колко, още колко, колко още. А ти ме молиш още малко, още малко, малко още. Аз те питам още колко, още колко, колко още. Да имах сто, сто, сто живота, щях да те търпя. Измеверил, бил, бил с друга, да ти простя. Да имах сто, сто, сто живота, но ми е един. Тръгвай си, върви си. Готино, което се случило в този клуб. Някоя случка, нещо, което си преживяла тук за една година. Толкова много неща. Толкова много неща и толкова хубави моменти с моите фенове, основно с студентите, които са тук в студентски град и не само, разбира се. На мен винаги ми е било много приятно да бъда част от програмата на Планета Бай Левън. Едно от предпоследните ми участие никой няма да го забравя, беше уникално, феноменално. Такова, каквито са и хората тук. Да, предполагам. Ти си от така вече доста години в Пайнер. Има ли нещо интересно, което ти си запомнила за всичките тези години? Нещо, което е останало така запечатано в съзнанието ти? Като случка, като клип по време на снимки или нещо? Толкова много истории. Аз януари месец ще направя 19 години, откакто съм в... Значи ти 19. Да. Вече трима изпълнители по 19. Да. И... безброй случки. С какво се промени телевизията толкова години? Безброй турнета, безброй концерти по случай рождения ден на телевизия Планета. Може би от една страна... Всъщност, мога да кажа, че ми липсват всичките тези емоции. Много интензивно се случваше това цяло лято във всичките градове, по стадионите. Само до няколко дни ще излезе новата песен, която се казва Честит рожден ден. Най-накрая някой каза името на песента и какво ще се случи точно. Единственият човек. Никой не иска да издава, нали? Никой. Аз не се притеснявам, че някой ще ми вземе идеята, защото винаги съм била на мнение, че твоето никой не може да го вземе. Аз ти пожелавам да си все така готина, атрактивна певица и благодаря. Много положително. Yes. Да имах сто, сто, сто живота, щях да те търка, изневерил, бил, бил с друга, да ти простя. Да имах сто, сто, сто живота, но ми е един, тръгвай си, върви си, по ми е любим. Днес празнуваме 21 години телевизия Планета и една година Купи Лево. Ако не знаеш, днес този клуб става на една година и искам да ми разкажеш някоя много интересна случка, която се е случила тук в този клуб. Това, което се срещаме, че тук отпразнувах един рожден ден с една приятелка, която се напи до такава степен, че трудно я изкарахме от тук. И ни беше проблем да я прибереме. Искаше да остане да спи тук и не искахме да я обясним по някакъв начин, че тук не се спи, само се забавлява и си тръгваме. Това се спомням от последния път, който съм била тук. Първо искам да кажа, че не мога да повярвам, че говорим за този рожден ден, за тази годишнина. Аз съм от, мисля, че 11 или 12 години телевизия Планета. Как бързо мина времето. Първо искам да пожелая да имат още милиони безбройни фенове, да има още талантливи изпълнители, които ще дойдат при нас, които да ги обича публиката и да станат много популярни. И това,
аз мога да говоря за телевизия Планета и въобще за всички нас с до утре с много любов. Като цяло това, че съм попаднала на точното място тогава, в точното време, за мен си един голям спомен. Беше мечта да съм в телевизия Планета, да съм част от голямото семейство. Никога няма да забравя с какво топло посрещане ме посрещаха и как отидох нестандартно с пита и баница. Това е най-запомнящото на моето подписване на договора ми. Да, си спомням и когато участваше в реалитито. Точно тогава. Беше много вълнуващ момент, наистина. А нещо вълнуващо друго случва ли ти в живота в момента? Защото някак си ми сияеш, да ти кажа. Абе, викам, нещо ми сияеш, нещо има различно. Абе, викам, нема да бъдеш шоу, там ще бъдеш. Не, аз просто така, външният ти ви го подсказва. Не, нищо не знам лично. Добре изглеждам, да? Много. Питаш ме дали съм щастлива ли? Да. Щастлива съм, видимо е. Добре, причината каква е? Влизане на зимата. Обичам зимата. Да, е така зимата. Кой обича зимата? Всеки истина може. Много обичам зимата, човек. Всеки истина може. Кажи сега истината. Какво да кажа? Слабнала си, сияеш, хубава си. Излъчваш позитивизъм. Добре, ще бъда честна. Да, бъди. Ти ме притискаш. Има човек, който ме кара да съм щастлива. И въпреки всичко, което се изписа за мен, и въпреки всичко, което се излива върху мене, аз знам какво заслужавам, знам какво съм се борила и знам къде искам да бъда. Така че като му дойде времето, ще го видиш това щастие в пълния му вид. То ще ни го покажеш. Не мога да го убеда. Скоро социалните мрежи или не? Не мога да го убеда, това ми е проблема. Не иска ли? Не, в никакъв случай. Право, бейзиските мъже по принцип, нали знаеш, че не се показват много долу. Само в точния момент. Ще видим дали ще дойде точния момент. Убедена за това нещо. Децата, всичко наред ли е? Децата ми всичко е наред. И двете са в, как да кажа, прекрасно здраве, което за мен е най-важно. Щастлива съм до тях. Всичко е наред, така мога да кажа. Подготвям ново парче, което ще е от, както обичам да казвам, от композитор, който много обичам. За сега ще запазя в тайна това, което подготвям. Подготвям и нещо, за което много съм мечтала, от друг композитор, който не е от България. Чакат ни хубави неща, да сме живи и здрави. Пожелавам си всичко да бъде факт. На телевизия Планета и на всички, които работят за нас в телевизия Планета, въобще на целия екип и на всички колеги, бъдете здрави! Един барман, с който си пиеме редовно шотове. Даже той ги взима по два наведнъж.
аз не мога. Още не ме е научил, не знам как става. Като изпълнител, може би по някакъв начин се прероди в фирмата, във фирма Вайнер. Това са хора, с които изобщо не съм очаквала, че може да работи толкова добре. Изключително много разчитаме едни на други. И за сега, надявам се, за бъде всичко да ни е окей. Всичките дрехи ме сягат, къса ги нека да пада, лъщи от гадна порода, очите ти се са на морда, всички по мене си падат, знаят ли колко ще страда, мога да те наиграя, от това вност не ми е тая. На моето частно парти влизаш без покана, от всички кучки вътре ти си вече лена. Дошла съм тук аз на съда ти на трия, и в някой друг червилото си да изтрия. Искам да поздравя целият екип на планета Pioneer by Eleven, на фирма Pioneer, че създавам такава яка дискотека, да имаме участие и всички да са живи и здрави. Нещо от време на твоето участие, интересно, готино да се е случило, да си срещнал любовта на живота ти. Ами интересното е, че не срещах любовта на живота ми. Разочарованието на живота ти. Винаги срещам разочарование в живота си. Това е тъпа дума. Добре, ре. Честно кажи сега. Какво? Нещо хубаво тук на ти ли се случи? Как бе, всеки път ми става тук хубаво, като остана имам участие, от два прибирам се в 7. А имаш ли фенки тук да те дърпат? Не, имам само фенове. Що бе? Имам фенки, имам фенове, радвам се. Моето момиче пак ли да ти простя, да бъда с тебе, после пак да съжаля. Прощавах изневери, стига ми това, писна ми от тая драма. Твоето момиче иска да те боли, за времето изгубено ще си плати, за веща и сълзи в нея отвори. Любовна рана. Загуби години в лъжи, чуваш ли? Аз пак ще се изправя. Кой живота си даваме, за да живееш ти? Вада ще влезне ли да те спаси? Я кажи ми ти, така ли се предава любовта? И сега е мой ред. Пожелавам телевизия Планета все толкова готини артисти, каквито интервюирах днес. Желавам всички да са много успешни, много щастливи и още няколко по 21, по 21, по 21 и това е много да сме.